Здравей, България! В студиото вече е Андрей Райчев. Поканихме го в края на миналата седмица, след като прочетохме много любопитна негова статия, за която се разказваше с гнева на масите и бунта на идиотите по повод решението на британците да напуснат Европейския съюз. Само че няма как да не захванем края на предишния разговор като начало с вас и това, което става тук на сцената ни по повод към президентските избори. Защо ГЕРБ чакат септември, за да обявят кандидата си за президент? Виждате ли логика в такъв ход? Да. Това е много задължителен ход с оглед на ситуацията, която се докараха. Значи, ГЕРБ имаха няколко колебания, част от които разрешиха. Първото голямо колебание беше герберски формат или разширено. По принцип, една партия, която дълго седи на власт, какъвто е техния случай, отслабва в хода на властта и има нужда от коалиция. Примерно, спомнете си, СДС започна да прави ОДС. Това значи ние, но и още тези, и още тези. И тези още тези, тези допълнителните, винаги са претенциозни. Те носят 2%, ама искат 10. Нали разбирате? Така, както казва, бедна булка, но хубава. Нали? Някакви непомерни претенции. Това беше първото решение, което трябваше да вземат. Те са ли в кондиция да играят, да продължат да играят сами, без съюзник на такова нещо, или ще трябва да привличат? Тяхния анализ на ситуацията, според мен правилно, показа, че нямат нужда от никакъв съюзник, защото най-вероятният им противник на изборите ще бъде все пак червен. В този случай няма защо предварително да викаш сините. Те ще сами се наредят на опашката и чудесно си гласуват. Така че това решиха като първо. Техен. След това се колебаях между няколко фигури. Споделяха се като възможности Фандъкова, Цачева, Кристалина Георгиева. През цялото време имаше една резерва, да го кажа, за която ще говоря накрая. Фандъкова е много скъпо. Не си струва да хабиш успешен кмет за президент. По-трудно ще намерят човек, който да е толкова популярен в София, да я заместиш, загубят София, загубят ли София, всичко приключи. Така че не може. Тия дни стана, тук между другото стана един скандал от първа величина, който нашите медии проспаха по някакъв начин. Аз не мога да си представя просто защо. Госпожа Кристалина Георгиева. Значи, излезе съобщение в Албанското външно министерство, това не официално, но по техни източници, че Кристалина Георгиева кандидатствала за Албания да издигне за ООН. Тоест тя не се е отказала? Не, просто не се е отказала, а албанците съобщават, че албанците са отказали. Те са отказали да я издигат. Апропо, в Алджазира има много интересен коментар по въпроса. Изобщо тече международно, но просто не мога да си представя как България не тече. И не мога да си представя, между другото, как понася това Борисов. Това твое назначение лично, защото еврокомисар е лично назначение на премиера. Твое агент там, така да се каже, твоето предложение, твой човек там, ти прави номер, твоите собствени кандидатури да я подрива от трета страна, Албания при това. И това вади автоматично в списъка с кандидат президент. Какво да ви кажа? Не мога да си представя, Борисов сега не е, не знам, ако е станал филантроп, така и е добил детско съзнание, това е абсурдно. Това е страшен удар, отвратителен. Отвратителен след Катачева. Да върна само за нас, да. Тук. Аз не мога да си го представя, честно казвам. България има официален кандидат. Да, имаше амбиции, искаше тя да бъде този кандидат, но отпадна. Все едно Левски се класира на, нали, Левски се класира на някакво място. Изведнъж Славия, като албански отбор, отива да играе срещу Левски. Видите? Това е немислимо, това е абсурдно. Или това е все едно вие да станете, изведнъж да станете лице на BTV, разбирате? BTV да ви издигне за някаква награда. Нали ще ви уволнат веднага? Та, госпожа Георгиева, не знам, според мен е за отзоваване. Това е безобразие, това е по-истинско безобразие. Но отпадна. Слава Богу, тук за нашия разговор отпадна. И не мога да си представя, между другото, нашите медии са толкова нечувствителни на темата. Не мога да си представя. По сайтовете, които имаше, нищо, никой централна преса не отрази това нещо. Не знам, не мога да си го връзам. Алджазира пише, ние мълчим. Все едно. Остана Цачева. Цачева не е много силен кандидат. Тя може би ще бъде добър президент, но не е особено добър кандидат президент. Тя не е атрактивна, по-такава лелчеста, нали? Разбирате. И чакат сега септември, за да видят кой ще е кандидата на БСП и да се поставят. Тя все пак има една зестра от 25% гласове, кандидат на БСП от 12-13%. Значи те почват 2 на 1 и надеждата им е, че няма да може за един месец червените да наваксат. Пък и сините, разбира се, който да сложат ГЕРБ, като видят червени от другата страна, ще се наредят да пускат, нали знаете.
сметката е направена добре. Но все пак Цачева е побеждаем президент. Тъй като, пак ви казвам, тя не е тип президент. Българин не обича друг вид да види там начало. Малко, па и жена, нали, и така. Остава самия Бойко Борисов. Значи, той самия отрича през цялото време. Аз разбирам, че той по-би предпочел да бъде премиер, отколкото президент и всеки би предпочел. Но не помня ли вече тази тема, наистина? Аз не мисля. Това е вашата резерва. Не мисля, това е резервата. Всъщност те за това ще бавят до последния възможен момент. Защото ако е самия той, то няма нужда от никаква кампания. Не разбирате? Все едно Стоичко да се види на изпит за футболист. Може едни да го харесват, други не го харесват, но какъв е, всички знаят. Няма нужда от никакви доказателства. Той си бави този ход, пази си го. По едно време изглеждаше като с мусих облаците, като се усили турско-руския конфликт, като започнат тия мигрантски вълни, като почна Европа да е друса. Изглеждаше, че по-добре да слезе. Но сега, като гледам, облаците пък се разпръснаха. Колкото куриозно да е, Брекзита, как ви кажа, разпръсна облаците. А за проевропейски или за антиевропейски президент биха гласували българите, според вас? Това е всъщност, минаваме на темата, за която сме дошли. Да. За бунта на идиотите. Извинявам се, обичам тази формула. Англичаните не знаят какво правят. Англичаните направиха нещо, което не знаят какво правят. От тези 52%, които гласуваха, има такова изследване, не смучи от пръста, от тия 52%, които гласуваха за излизане, 12 от тези 52, т.е. всеки пети приблизително, ако знаеше, че ще има излизане, нямаше да гласува за излизане. Дори не знае, че става проза излиза. Не. В смисъл, гласувам да се надява да не излиза. Ако знаеше, че резултати ще доведат до излизане. Ако знаех, че той ще напусне къща, нямаше да му удара шамар. Това е. Значи, удра му шамар не, защото иска да му удари шамар. Той, защото иска да му удари шамар, ама ако знае, че това ще доведе, той ще тръсне вратата и ще излезе, няма му удари. Това е ситуацията. Това е защото вашите колеги социолози даваха съвсем други резултати. Не, социолози даваха 50 на 50, букмейстерите даваха 70 на 30. Социолози даваха 50 на 50. 51 на 49, такива даваха. Близко бяха до истината. Но тук социолозите да сбърках. Но друго искам да кажа. Когато англичаните излезаха, направиха огромна грешка. Апропо, подложиха си на един... Просто не искам да говоря за тях, за Европа. Искам за тях да се върша. Подложиха си на единството на страната на огромно изпитание. Ако Англия излезе, Шотландия ще излезе от Англия, от Великобритания ще влезе в Европа. Това е почти сигурен факт. Северна Ирландия са неизвестна съдба. Те могат да се отделят, да останат в Европа, те могат да седнат с Ирландия и изобщо става пълна каша на целия Северна Обединеното кралство. Тоест, те могат от Обединено кралство да станат разединено кралство. Представете си какъв удар. Има огромен династически проблем. Тази Елизабета II е кралица на Англия и Шотландия. Ако те се разделят и живеят в два съюза, как изглежда тази работа? Кралица на кого? На една страна от едната страна на барикадата, от друга страна на другата. На една от НАТО и на Варшавския договор. Сега не е чак до там. Да, не е чак такъв контраст, но абсурдно. Мен ако питате, не е изключено тя да абдикира като резултат. Не е изключено да даде на по-млад. Там... Вижте, тя излезе пред нацията и какво каза? Аз съм още жива, така започна речта си. Това е неубедително сега, да извиняй, жива си, наистина, обаче някакси много важни работи стават. Така че нищо чудно да видим Уилям крал на ЕСА. Вече видяхме проблем Камерън труп политически и виждаме всеки момент, че лейбърите ще заколят своя. Минутка имаме. Така, но Европа реагира добре. Брекзита много плашеше Европа. И имаше опасност да тръгнат. Точно обратното. В Полша, където знам точните данни, 83 на 17 за Европа. Също България. Рязко се дигна проевропейското. Това се оказа парадоксално положително нещо за Европа. Те да се разкарват, ако искат, но ние ще продължим. Тоест, европейските страни реагираха здравословно, с скупчване, не с разбягване. Да, Люпен ве знаме, да, в Холандия някакви фашизоиди са нещо цепат. В Австрия ще видим, между другото ще видим на втория тур, как ще, ако пак направят президентски въщата. Да, ще е интересно, след преди Брекзита. Ще видите. Европейската реакция се оказа здрава реакция. Не сме болни организъм, който всеки се спасява сам. Напротив, скупчиха се и почнаха да мислят с главите си. Дано сте прав, защото от това има нужда обединена Европа в момента. Благодарим. Андрей Райчев беше наш гост.